Добро утро, гледате Събуди се в събота сутрин. Отиваме към Ботевград, където е Калина Влайкова и където късно снощи двама души на 31 и на 34 години бяха застреляни като кучета в центъра на града всъщност. На площада. Добро утро, Калина. Да започнем от там. Какво се е случило? Има ли задържани вече? Има ли мотив? Добро утро. Всъщност за хората около мен то изобщо не е добро. Намирам се в родната къща на Марко и Цеци, както техните близки ги наричат. Мъже на 31 и 34 години, които снощи, както и вие казахте, са били застреляни в центъра на Ботевград. Тепърва в хода на деня ще се опитаме да говорим с тук местната полиция, жандармерия. Кръстосва непрекъснато града от ранна сутрин, но така или иначе версиите очевидно тепърва ще се разплитат. Аз обаче съм с близки и съседи на двамата загинали. Сега се обръщам към тяхната леля, която от известно време е и тяхна майка. Това е леля Радка. Нерадостна съдба имат двете момчета. Майка им е починала преди 7 години. Баща нямат, така че ето, леля Радка, кажете, вие снощи бяхте на мястото. Какво видяхте, какво ви обясниха? Видях двамата братя убити на место. А в 9 часа ми звъна, че Цеци и Марко са убити. И аз не мога повервам. И от мазакара и ги видох там проснати на земята и са ги завили с найлоне. И казаха, че са убити. Как си го обяснявате? Имаха ли врагове? Имаха. Какви? В дискотеката. Какви врагове? Защо? Побой се, Марко. И, нали, са охрана. И там с то бузата ли му викат, какъв ли? И известно Марко не е отишал там да работи. И от 10 дена го извикал обратно да отиде да работи. 9 дена как отиде, с нощи му бе десетия и са убити двамата братя. Тоест, вие подозирате, че това е нещо предварително? Да. Преди 4 месеца и мало побой. А какви момчета бяха? Добри беха. За нас са добри. Ако ни ги закачат и не искат да събият, няма да събият. За едни конфликти в дискотека охрана убива ли се? Не. Той не знам там какво с дрънка, с тех. Беха го биле, Марко. И спреха го от работа. Отиваше единия му брат на друго место. И сега той 10 дена как го викна обратно да отива да работи. Полицията разпитва ли ви? Да. Какво ви обясних оттам? Питат ме, нали, какво е имало, какво е станало. И аз им обясних както на вас. Вие кога последно ги видяхте? Какво си казахте? Предния ден. И какво? Марко отиваше при конете зад 15-ти блок и аз го спрех там, че има барче, там 7. И го питам къде отива. Отивам, лелю, да рана, вика конете. След това 12 часа другия му брат слиза тук в къщата, че отдат децата му на училище, да ги чека, като се прибират заедно. Вика, отивам да пребера децата, че жените им отдат на смени да работят. Е, това ми беше виждането, мила. И с нощи разбрах 9 часа, че са убити двамата братя. И двамата? Двамата, проснати там. Тази махала мирна ли е, спокойна ли е? Друг път такива инциденти ставали ли са? Това е съседка на загиналите. Здравейте. Преди 2 месеца. Преди 2 месеца, дето прибиха на брат ми момчето, също положение. Как се слиза от колата, да се пребере вкъщи и го застреляха. И до днешния ден няма кой да се издаде кой е. И ни е много добро момчето. Обича на всекой да помага. Марко и Цеци. Ние сме тук съседи. Как са помагали, какво са правили за хората? Добре, на дърва, като идат за нещо, всичко. Да се споделиш. На старите хора е както на мен. Даже ми е помогнал и ми е докарал дръвца на мен. Това е Цеца, тя е братовчетка на загиналите. Здравейте, заповядайте. Чух ви да казвате преди малко, още ще има убийства. Така се говори, в коментари казват, че ще има още убийства. Нас не е страх за нашите деца. Какви коментари? Има още убийства. Пишат, че ще от малата всичките тие, къде са по-яки момчета, ще ги прибиват. Да. За какво не знаем. В коментарите, фъсте и вижте. А вие спокойно ли живеете тук в махалата? Имали ли сте заплахи, хора да са идвали тук да ви притесняват, боища, конфликти, нещо, което да подскаже, че такъв печален край ще има?
Ми не знаеме. До сега не сме имали такива така конфликти наяве. С тех. Наяве, обаче смея да кажа, че ноември месец в двора ми възна някакъв хора възнаха и запалиха на детето ми колата. Така ли? На моя син, да. После какво става? И нашата полиция каза, че няма улики от неизвестен извършител и нищо не направиха. Лелю, Радки, появиха се някакви съмнения, че с незаконни работи са се занимавали момчетата? Не, верно. Няма такова нещо, мило. Питайте кой? Нема. Може да питат всичките. Те не са такиви дечица. Казвам го от все сърце, че моите племенници не са такиви. А хазарт дали са играли, Калина? Появи се и такава хазартна връзка. Пари на някого дали са дължали тези момчета? Да. Колегите, там, да, колегите къде, питат за хазартна връзка, не, заплахи. Не, там работят. Хазар ли е? Как се вика това, мамо? Казино. Казино, те там работят, двамата брати. А имаха ли дългове? Не. Не. Марко си заложи чак колата да има, да я дадат децата му, лепче тръгна жена му на работа. Заложната му е тук, колата си заложи да си рани семейството. Не стигаха парите, така? Не стигаха, майко. И братчето му вика, яла, брат, да работиш и ти се. Жена ти тръгна да работи, да може. Той вика, заложа колата. Детето му беше болно. С астма, 120 лева. Такова инхалатор. 120 лева, че момчето с астма. Да му заложи колата да вземе на детето. Като спомена жената Цецка, дали е тук? Детето е стана. Детето стана. Детето е муничат. Момчето е муничат. Малко детенце имат, така да. Да, може би тук е мястото да кажем, че и двамата загинали имат по две деца. Моята колега Тина Ивайлова снощи беше тук непосредствено след като се случи инцидента, така че тя успя да заснеме и непосредствено случилото се след трагедията. Вижте какво заснеха колегите. Доколкото информацията моите хора тук в Ботевград, преди нова година един от братята имат предрекание с един от управителите на някакво заведение тук в Ботевград. И след този скандал между тях, този господин се заканвал с убийство. Кой е този господин? Ами, нямам информация за името, но управител на някакво заведение тук, някаква дискотека. Имало е случай в Правец, където пак в дискотека, там се сбиха и това е. Друго за убийства, за такива работи няма. Нито разполагат с наркотици, нито работят с трафик, нито с сводници, нито нищо. Както работят някои хора, незаконно, сводници, проституция и цялата държава е такава. Вама братя да ги убият, да. Как става така? А? Къде се намират така? Къде живеем? Да не сме в Иран, да не са терористи, да са напрегли или тентатори. Какво правим? Да ги грамат. Ние какво правим? Двама братия, така ли се убиват? Сега утре трябва да ги погребваме, да ги правиме, да ги таковаме, да се... Бог да ги прости. Кой ги е убил? Полиция има. Бойко Борисов да си гледа работата. А не да гледа тук, тури полиция. Един болюк. Ама какво да ги правим тези полицаи? Ако има един българин там... Крида, изглежда има някакво натрупано напрежение в тази част от Ботевград. Имаше информация вчера, че жандармерия със засилено присъствие била там. Кажи ми, има ли повече информация за това и каква е причината чак жандармерия да отива в махалата? Има напрежение и готовност за някаква мъст. Това ли очакват хората там? Да, спокойна ли обстановката в момента? От един час си говоря с хората тук и те твърдят, че никакво напрежение няма в махалата. Тя е мирна и спокойна. Наистина в момента така и изглежда. Няма някакво особено струпване. Хората, които идват от време на време, са настроени миролюбиво. Така че към момента аз поне свидетел на някакво напрежение не съм. Но е факт, че от момента на пристигането ни преди около 2 часа видяхме коли на жандармерията. Текущо патрулират и около дома на загиналите. Така че очевидно има притеснение, че е възможно да се създаде такова напрежение и опити съответно то да бъде предотвратено. Калина Войкова от Ботевград след убийството късно снощи на двама братя в центъра на града на площада там. Но най-накрая поне при след толкова инциденти, защото хората казаха, че имало и преди месеци подобни така напрегнати моменти, да излезат наяве някои факти там и полицията свърши своята работа. При това бързо да бъдат задържани извършителите.